Историята и философията са литературни величини. Без да са фиксирани в текст, те не съществуват. Днес библиотеката разглежда фрагменти от това съществуване, но и феномени, при които литературата се е превърнала в история и философия. Ето, първата книга на ВБВ излиза през 2000-та година и е книга на настоящето. Втората му книга, Ще, излезе през 2011 година и е книга на бъдещето. Третата ще излезе през 2022 и ще бъде книга на миналото. Това е истината. Освен това, авторът е машина. Директно е заявено това. В този смисъл аз само го представлявам тук. Това е машина, която е направила книгата. И машината има 10 стила на писане на книгата. И всеки един от тези стилове е изработил вътре текстовете. Тоест има някаква максимална отдалеченост. В някакъв смисъл автор няма. ВБВ е автор с ясен, непоколебим план, чиято втора от общо 3 фази вече е приведена в действие. Неговата Ще е книга-машина. Тя произвежда стройни поредици от образи, организирани в магически квадрати и таблици. Нейните формули са с разменени неизвестни, нейните открития са обърнати наопаки. Загадъчна, но всъщност напълно директна книга, която не поема обходните пътеки на литературните стратегии, а се заема безпрекословно със себе си. Кой е вторият план на бъдещето? Как щенията измислят идното? Какво става, когато бъдещето достигне своя край и приключи? Тази книга безспорно, може би, няма пък да се гласиш, не знам, тя изглежда много игрова. Даже иронична, подигравчийска на моменти, може би дори, не знам. Да. Играеща си с читателя, играеща си, може би, дори с някои прекалени очаквания, интелектуални на читателя. И все пак, действително, като че ли има някакъв план, някаква програма, която се осъществява в нея, както и в трите книги. Да, аз си представях така, че едно е да се публикуват текстове отделни в периодиката, друго да се публикува книга. Книгата за мен е някаква цялост, т.е. трябва да бъде оформена, трябва да има връзка и по такъв начин текстовете всеки определя следващия, зависи от предходния и така нататък. Тоест изгражда се система, но сякаш най-важната поука за мен е, че тази система непрекъснато се проваля. Тоест, това е някакъв опит, както ние опитаме да градим бъдещето, да го удържаме и то непрекъснато леко се отклонява. Затова и книгата започва и завършва с твърдението, че бъдещето е необичайно. Е разпределена в раздел поезия. В нея наистина има реч в стихотворна форма, но всъщност тя побира много повече видове текстове, видове изкази. Цифри превърнати в текст и текст за цифрите, апарат за работа с книгата, който е част от самата книга, изображения и схеми. Ще работи безпогрешно и макар да е насочена към изхода на бъдещето, нейният вътрешен цикъл е затворен и самодостатъчен. Човек не може да прекрачи граница на езика, но сякаш е възможно да опитва. Освен това, аз си мисля, че поезията не се отнася само до естествения език. В този смисъл вътре има един математически квадрат, има една картинка. Нали, опитвах да видя поезията в максимално широката й форма, в която тя просто е работа с някакъв език. Не е нужно той да бъде естествен, не е нужно той да бъде този език, който сме свикнали да говорим. Толкова общежитие се е настанило в моето тегло.
Блъска се народ в народа и не мога почвата да видя. А аз искам просто да направя дупка, да сляза в нея и да си отида.